Здравейте на всички, аз съм Тихомир от Да играем. И днес ще снимам трети епизод на Заразен Злат 8. Съжалявам, че повече от 2 епизода не съм снимал, обаче бях на почивка и нямах възможност да снимам, защото стикът ми не беше там. И затова сега ще снимаме, специално отделих време. И да започваме. Приятно гледане на тези, които ще им стане интересно. И не забравяйте, ако ви стане интересна играта, да дигнете палче нагоре. Ако не ви хареса, дайте палче надолу и се абонирайте за канала, ако искате. И да продължим. Ето ни пак. Добре. Защита. I've been waiting for you, Mr. Winters. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say, that castle arouses suspicion. Yeah, so do you. I am but a humble merchant. Here? Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide. You wish to make a purchase? Имам 1560 пачки, тъй че Вау. Благодаря. Ще взема едно хилче. Айде 3 патрона. И явно съм тук. Ще дойда, когато се измъкна тук. И бати тежката въртелена. Няма да лъжа, обаче първоначално, когато я играх преди да почна този канал, атмосферата ми хареса, защото всичко е някакво такова, почти да се каже реалистично. Вижте свещниците, смисъл. Да, факт. Аз искам такива свещници. Картината, орнаментите, всичко си е на ниво. Няма нещо, което, нали, да кажеш, че не е като хората направено. Всичко си е... Защото 21 век вече всичко правят електронно. Даже някой път ще ви покажа как са направили играта. Защото самите персонажи са направени по актьори. И... или следваше, или по-натам ще ви покажа как са го направили. Но за сега да се придържаме към плана. Явно Дюк тук ще бъде. Пишеща машина имаме, идеално. О, не. И ако
Ако това не са моите любими сестри, Man blood. Mother, I bring you fresh prey. You are so представям ви, дами и господа, леди, ядрена централа. Let's take a look at him. Wow. Wow, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special it is. Yes, Mother. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, Mother. I am the one who captured him. Now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Put him up. Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. Изчезва грознилище такова. Виж, на газа е като някаква ядрена електроцентрала. То е по-голям от на Ники Минаж газа. Вай. Това ще боли, не гледайте. Crazy witches. Това е за продан. Мале, тя на какво да го възпитае. Тук имаше място, където... Имаше място, където можеше да се влезе. Добре. Чупим се от тук. Това ми е роклята за до вечера. Никой да не я бара. Значи... Лично аз не бих се врял в въглища. Рататуи, моля ти се. Не дей така. О, добре. Това мога ли да го шупам? Мога. Аз съм въдал, мога да си правя каквото искам. Чакай да видим. Крафтинг. Key items. Нещо специално от този пръстен. Освен, че ми блести. Maroon Eye. Добре.
Rose. Тук ще слагаме маските. Тук ще слагаме маските. Добре, хора. Те вместо да пият чай, те ми пият кръв. Как да стане нещата, не мога да разбера. Не мога да изляза от тази страна. Но няма затварям, ясно. Нали съм вандал? Кой вандал затваря чекмеджета, като ги отвори? Грабим, оставим отворено. Дай по стълбището. Но ме извинете за шума, обаче има такова. Има някакъв строеж и затова ще се чуват за... Тук се влизаш по специален начин, добре. Всъщност, като замисля, ни трябва... Не ни трябва това. Не ни трябва ножа, но в момента не мога да махна. Защото можем да убием, да чупим неща и без ножа, в смисъл без да го вадим. И така, нали, без да го вадим, можем да чупим неща. Явно тук... чакай. Добре. Мацка, слагаме ти окото. Ето, заповядай. Някой ти го е стръгнал. Това е... I haven't cut open a man in a while. Let me strangle slice your jugular, and just watch. Taking a live, dead, which would you prefer? Какво да правя? Накъде? Накъде съм аз? Аха. Аз вече забравям накъде си. Ми ще чакаш. Както каза майка ти, ще има за всички. Юни, 9 юни 1959. И това знаех. Беше първият ми ден на работа в замъка. Днес аз бях в шок да видя всички други, всички тези неща, къде са всички жени, да да кажем госпожата и нейните дъщери добре, това не знам какво е. Нищо съмнително. 23 юни 1958. It's been. Минаха две седмици откак съм започнал работа в замъка и аз съм малко оплашена. Извинете. Другите слуги, Адела направи... Другата слугиня Адела направи грешка и госпожа Даниела разби нейното лице с нож, извинете. И нощта
През нощта аз успях да чуя викове като на призрак от Румхаус. Исках да се отида вкъщи. 8 юли 1958. Аз не знам какво да правя. Бла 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 бла. Добре. Тук имаше нещо мръсно. Айде да не казвам, че не е само това място, ами не. Виждам роклята на Леди Пардеско, че се подава там. Тя си взима винце. Няма уж майка. Поне да. Значи всички прислужнички ги няма по причина за дъщерите на тая дебела краставица. И никой не знае точно къде са. Ама аз май вече знам едната къде е. Заминал си. Даже и чипиците са тук. Така е играта. Ни да спасим. Ще хаба патрони за тук. Обаче вижте колко е яко, смисъл. Стената, всичко погледнете, просто е уникално. Графика. Някой да му се яка, аз лично не, тук не. Оле, 100 от замълчение. И не питайте, моля ви, откъде знам. Ай, коверец. Да. Значи, извинете ме, ако не успявам да преведа някои неща. Ако ви е по-лесно си ги преведете сами, но просто не говоря много добре английски. В смисъл, мога да се оправя навсякъде с английски, но така да чета пред много хора и понякога ми излизат думи, които за първи път чувам и малко ми е сложно. Добре, от тук минаваме. То вече доста време стана епизода. Може би ще трябва да го преключваме. Ирина Робъс Апейтед, Михаела Робъс Апейтед, Луис Робъс Апейтед, Ингрид Unstoppable Overly Alert at Time. Open a journal. Ко? Журнала, бе. Ето го. Вай. Добре, имаме си журналче. Добре, няма да ви лъжа, не беше фалшиво викане, наистина се стреснах. Какво стива? Леле! Колко бързо се предвижда това нещо? Ама... Ох! Добре. Не знам... Какво става, бе, майна? Отде се обърна. Хора, ами, ще довършим другия път, защото просто в момента не мога. Не ми...
Не, изчезвай. Не, не, ау. Изчезвай. I can't believe Cassandra caused all this mess. Ма знам, че съм секси, ама па да ме ядеш не съм. Тук май ме беше тръгнал на хваща. Абе, знаете, ще я бия тая пред вас и ще спирам епизода, че много дълъг стана. Bullets cannot harm. You stupid man thing! Какво студена ли ти стана, а? Move your hands! О-о. Impertinent man! Май нямам повече патрони. I won't forgive you! Но че аз не те харесвам дори. Че ли ще ми прощаваш? How dare you teeth that eye! Както си искам. Give up! Няма. Абе не ми е ранжи. Don't believe it! Аре ма, няма умиране ли? Ей. Фу. Crazy bitch. Его виното. Още ли се чуеш какво е това? Бихме една от сестрите, останат две и остана и майката. Но! Какво ще... Добре. От тук излизаме право и отиваме при Дюк. Да сме в безопасност. Да сейвнем и да си ходим. Сейваме. You wish to make a purchase? Искам да продам Дюк. Нима е това. Your coin. This is all Благодаря. an investment. Искам да апгрейдна пауъра на пистолета, реворд спида, This modification can be done in just a moment. капаситето струва. Наказал дай да апгрейднем всичко на пистолета, че повече не го използвам. И това е, хора, ако ви е харесал клипа, знаете какво да правите. И за да разберем повече, ще видим какво ще правим с другите две сестри, какво ще правим с леди голям Маркуч. И това беше за трети епизод. Очаквайте четвъртия най-скоро и чао-чао!